Тоест може, тоест малко неща. Животното е, просто човека е по-сложно. Как да се управлява, как да се влияе за промяната, казахме, на менталитет. Та бях започнал, ето сега си тръгна, на мен ми остави да ми е отворено, да ми е студено. И пак ще ми извините, трябва, защото ще се разсейвам. И тя пак след малко ще дойде котката и пак ще поиска да отворим. И така ще си играем цял ден, така е при нас. Обаче аз днешния ми ден, сега е понеделник, уважаеми зрители, трябва да заминавам в София. Там работя, колкото за да живея, колкото да имам някакви доходи минимални, защото поддържайки и квартира в София с половин заплата, правете си сметка какво положение ме поставиха тези бюрократи в сферата на образованието. Но да си продължа мисълта. Аз не мога да си представя каква крещяща безотговорност имат тези, които държат образованието в България, образователната система да бъде в това положение. Тук вече има много, не само обезпокоителни, те са направо факти, които показват пълната деградация на системата. Половината почти от учениците са функционално неграмотни, не могат като четат най-прост текст да схващат смисъла. Те, същите тия ученици, не могат да схванат смисъла и на това, което им говори учителя. А това означава функционално неграмотния човек е тапанар. Той един комар се е проявил. Той е тапанар, функционално неграмотния човек. Той, щом не може да схване един прост текст, какво означава той човек, дет не може да схване текста, а пак много от тях и няма и да могат и да го прочитат текста. Те сърчат. Завършват 12 клас, не могат да четат, не могат да схващат, не могат да мислят какво означава да водят дебати, да търсят истината и да бъдат пълноценни личности и граждани в съвременни условия, където се иска много да се мисли и така нататък. Няма го. Няма как да стане това. И се питаме какъв е интерес. Само и само за да си държи властта, това е интереса на държавната бюрокрация, министерска, директорска и прочие. За да не изпуснат кокала, дето се казва, или властта, те са способни на всякакви мерзости. Това е в пълно противоречие с обществения интерес, с националния интерес. И цялата работа е, че ние гражданите, нашите деца, нашите внуци, дето са ощетени от цялата тази работа, дето са жертвите на тази система, нали, всички ние стоим и тъпеем, и мълчим, и чакаме. И се надяваме на какво? Вътре в училищата няма сила, която да е твърдо да застане зад една истинска реформа в образованието. Няма такава сила, няма такива индивиди, способни на такива действия за промяна. Защото на много учители им е много по-простичко да си живеят. Животът става сложен, когато се появи свободата. Нали? Има изпитания, има трудности, има конфликти и прочее. Когато системата, нали, всичко е, то е едно мъртвило. Нали, командва се отгоре, изпълнява се. Ако си изпълнителен, ще живееш. Който слушкаше папка, нали, ще му дават и заплата и ще живее спокойно. За майната и на България. Голяма работа, че нямаме кадри, че чуждите фирми, като дойдат, не могат да си намерят персонал, защото няма нужните им хора, които да умеят да мислят, да разсъждават, да търсят, да решават проблеми, да правят проекти, нали, да седат в творческа обстановка и да търсят някакви решения разумни
важни въпроси, било свързани с техника, с производство, с какво ли не. Такива хора са необходими. Това нещо обаче се прави, създава се, този човешки потенциал се създава в училищата и в семейството, разбира се. Да не говорим каква е ситуацията в семейството. Много тежко е положението, уважаеми зрители. И промяната и там трябва да започне. А как, откъде да започне? Медиите са тези, защото в медиите, знаете ли какво става? Ето сега в случая аз стоя пред вас, уважаеми зрители си, мнозина даже, които ги мързи да вникнат в думите ми, в смисъла, съдържа се в думите си, казва, той Грънчаров пак си произнася някакъв монолог и си говори все едно и също. Дали? И казват, ама няма смисъл да го слушаме, чакай да пусна на друга програма, където ще има някакво шоу. Там Монблю, или Гала, или тия не знам си какви там, ще направят едно шоу, някак сир, ще се забавляваме, ще штракаме с пръст, ще пусна. Живота е, уважаеми зрители, трябвало да бъде живота какъв разнообразен ли е, какъв. Живота е шоу, живота е сеирище. Какво ще седнем сега да мислиме тук? България ще трябва да загине. Голяма работа, нали? Ето Бойко Борисов е пак умее да лъже народа, еми управлява, голяма работа. Няма страшно. Няма страшно, бе. Ще се примиряваме с всичко. Ще търпим. Ще понасяме. Ние сме изтърпели 500 години. Турско робство. Та сега един Бойко Борисов ли няма да издържим, бе? Ще издържим, ако трябва, още 20 години. 30 години Бойко Борисов. Нека да остарее като Тодор Живков. Има още поне 25 години хляб в този човек. Вижте какъв е як. Той е Исполин. Той е Бабаи. Той е Крали Марко. Нещата отиват към диктатура и цялата работа е, че тая психология на примиреността, тя е благодат, тя е почвата, от която покълва диктатурата. Тая е психология. Това, което е в душите ни, то е истинската почва. И като няма хора, които... бях започнал да говоря за това. Медиите са... Те, разбира се, са под тоталния контрол на същата тая бюрокрация и такива като мен, дето говорят, такива гласове съвсем скоро ще бъдат спрени и изключени. В Русия даже в момента измислят закон за какъв беше за сигурен интернет, нали? Разбирате ли? С цел да уж да загрижим за сигурността на интернета. Значи ще направят такива неща, че ето такива като мен, гласа им да не може да се чува. Да има, да завладеят и интернета, да го поставят под контрола и в услуга на държавната власт. И тогава нещата отиват съвсем по дяволите. Такова нещо, помнете ми думата, уважаеми зрители. Може да ме смятате за всякакъв, но помнете ми думата. След една, две, три годинки ние се движим така винаги за нас образец е Русия, Съветския съюз, винаги. Ние се движиме след тях. Съвсем скоро ще се направи нужното. Гешев вече, а стига да... Той разбира се, Гешев ще си остане, нали, главен прокурор. И даже... Какво да ви кажа, ще има следващ прокурор след Гешев, който ще е още по-зян. Ма ние нямаме нужда от правосъдие. Бе, какво правосъдие? Всичко. В една диктатура правосъдие, в правосъдието да отиде някой да се жалва срещу властта, така ли? Правосъдието ще прави някаква демокрация. Демокрацията е вредна. Свободата е вредна, трябва да се изгони, трябва да станем отново монолитно общество. Ще имаме вожд, ще имаме партия, ще имаме парламент, лъжлив, разбира се, и ще си живееме спокойно. Е, властта ще ни отпуска, ще ни повиши с 15 лева пенсията на 6 месеца, на 10 месеца или на година, ще ни вдига, ще на заплатите. Чакай да те набия аз тебе. Бега тук!
Вече ми е дойде до гуша от тебе. През 5 минути ще ми идва. Чакай аз да... Аз бях затворил, някой отвори тук моите хора. Сутрин като станат. Ето случай, извинявам се много. Сега нямам възможност, нямам и сили да правя ново клипче заради този кутарак. Не мога да повторя всичко, ще ми извините. Това е рискове на живото предаване. А да ми пак Милка тук през цялото време няма да стане. Хвърлих едно... Не го ударих, разбира се, той беше на друго място, но поне да го подплаша. Защитниците на животните да бъдат спокойни, не съм го тормозил. Той е между другото постоянно, котарака се... Той сега за това страда, да му се обърне внимание, да го погалиш, да... То това иска. И иска храна също така. Има храна, има вода, има всичко, обаче е скучае. И то животно и в апартамента да живее не е нормално. Такива работи. Сега аз бях в интерес на истината, ето тук стои пред мене, но не се захвана с това. Имам един голям спор с един мой приятел в Австралия. Ние не сме се виждали никога с него по интернет. Той чете блога ми. Благодарение на моя блог сме се запознали и така. Си пишем писма и много често коментари и спорим, разбира се. Такъв е живота. Нормално е да се спори. Даже вътре в семействата спорим вече. Ние сме се българите до така степен разделили. Това в някакъв смисъл е хубаво, че всеки си има различни. Всеки си е чешит по-своему, нали? И спорим с него, с този от Австралия, български австралиец или австралийски българин. Спорим с него най-много по това. Той е, нали, привърженик на Русия. Руснаците били. Сега, малко е сложно неговата философия, защото той е избягал от България заради комунизма, комунистите. И вече, кажи речи, я е задраскал България. Връщане тук няма да има. Той ще си умира някъде. Да е жив и здрав, нали, в други държави и прочее. Сега светът е станал едно голямо село. И няма какво да правим такива са реалностите. 21 век. Да, обаче той си има такива, може би още от училището самовтълпени, русофилски синдром, да го наречем, нещо така деформация, малформация на съзнанието. Като Русия втора няма, тъй могъща на света, тя е нашата опора, тя е нашата висота и такива неща. Те са с, може би, с майчното мляко у някои, нали, поети. Сега, в последно време, той ми пише писма, в които казва, че за разлика от всички източноевропейци, пак да ни го... пак и от сравнение с германците, с англичаните, с американците, дори руснаците били много умни. Ама изключително умни били. Това е неговата теория. Аз пък реагирах, че един народ колко е умен, доколко е умен, личи по това, доколко е успял да си устрои, да си уреди живот. Признавам за истински умни, разумни хора. В уния нации, ако има мнозинство такова, които са успели да си уредят по един превъзходен, бляскав начин живота, отношенията в тяхната общност. Признавам за умни и разумни швейцарците. Умеят да живеят, умеят и са работили, и са постигнали много, уредили са си страната бляскаво, Швейцария. Другите западноевропейски страни, включително дори и германците, западна Германия на времето, нали, успяха да си уредят живота под влияние и по контрола на американците, защото западна Германия
Американците и наложиха да се демократизира и дадоха, така как да кажа, за да я спасат от тази национал-социалистическа чума, нали, те проведоха денацификация и така нататък. Направиха нужното Германия, Западна Германия тогава, да поеме по пътя на свободата. И видяхте германците какво чудо направиха, как една страна, разрушена из основи, успяха да я възстановят, да я възродят и да я направят богата, мощна, развита, добре уредена. И това го направиха за броени години. Започна един възход, който доведе до днешните чудеси и Германия е икономически колос. Същото може да говорим, нали, и за Франция, за Англия и прочее. Това са страни, и Америка най-вече, страни, в които аз не мога да приема, че е умен оня народ, който не умее да си уреди собствения живот. Не мога да ги приема руснаците за умни и му доказвам тук на този човек, мой приятел в Австралия, тия простички истини му ги казвам. Даже аз казвам нещо повече. Руснаците, това е същинско безумие. Нали, те живеят в един фантастичен свят, в който Русия е най-велика, най-мощна и били си имали правото, нали, да властват над околните народи и да им раз... Абе, вие собствената си държава не може да уредите. Нямате пътища. Имате страшна корупция. Имате мафия. Имате олигархия. Сега, верно, нали, градовете Петербург, Москва са така като витрина някаква. Много хубаво било. Казват, леле, а Гранчаров, ти не знаеш какво е в Москва. Голяма работа Москва, нали? Много хубаво. Всичко е гнило, всичко е прогнило, всичко е имперско, всичко е извратено, долно. И има един народ, който е оставен, нали, в ужасни условия, отвратителни условия. Хора, които нямат съзнание, превърнали се в маса от олигофрени, от дебили, които се прекланят пред батюшка Путин, които не мислят, които прославят. И ако трябва, нали, на война ще тръгнат, ако трябва, ще измрат до последния, само и само, нали, някаква фантастична такава дебилска идея за величието на Русия. Русия над всичко. Нали, това е национал-комунизъм, това е нещо по-уродливо и от национал-социализма. И нещата са тежки и трагични в Русия. Тежки. Такива като мен, нали, хора, аз съм завършил в Русия, съм руски възпитаник, Санкт-Петербургски университет, съм завършил, професори мои са били руснаци и прочее. Но такива като мен, дето мислят самостоятелно, дето са загрижени, дето критикуват, дето не могат да се поддадат на тая маниакална, имперска психопатология, която владее огромната част. Такива хора са в Русия, винаги са били избивани, били са карани в Сибир и проче. И днес е така. И той продължава, моля ви се, да хвали, да казва, много са умни руснаците. Ма как ще е умен човек, който търпи и понася? Истинският руснак, типичният руснак, той мълчи. И той, пропагандата така му е изпрала и промила мозъка, че той не може да мисли изобщо и с отворени уста. Това е дебилщина. Аз съм сложил знак на равенство между дебилизъм и путинизъм. Нещо такива процеси текат и у нас. Абсолютно. Тия дни тук около изборите спорих с разни хора, казват, Бойко Борисов спря кражбите, моля ви се, България. Той ги бил спрял. Бойко Борисов бил направил началото на нов възход на свидното ни отечество. Възход към какво? Към тиранията, към лудостта, към пропиляването на всичките ни шансове.
Някаква страшна психопатология. До тук, уважаеми зрители, спирам. Смятам, че до тук е достатъчно.